твой ден продължава. Вчера европейските лидери решиха да започнат преговори за присъединяване с Украина и Молдова. Грузия получи пък статут на кандидат-член. Освен това, към момента ясен напредък със страните от Западните Балкани не е толкова осезаем. 6 от тях ще получат финансова подкрепа от Европейския съюз, вместо пълноправно членство, поне на този етап. Целта е да имат достъп до някои от предимствата на Европейския съюз, което да се стимулира социално-икономическото сближаване, като се тушира недоволството от дългото забавяне на входа на Съюза. И още, планът се състои от 4 основни стълба: икономическа интеграция в единния пазар на Европейския съюз, общ регионален пазар, ускоряване на реформите и финансова помощ за реализирането им. По темата, свързана конкретно вече с Западните Балкани, ще си говорим сега, през следващите минути, заедно с журналиста Костадин Филипов и политолога от Института по балканистика Мариан Карагьозов. Здравейте, господа, радвам се да ви видя. Здравейте. Какво чухме вчера от европейските лидери и тези рекордни средства, 6 милиарда, ако не се лъжа? Добра новина ли би следвало да бъдат за Западните Балкани, макар и да няма, пак казвам, ясен хоризонт, ясен напредък по отношение на пускането им в европейското семейство? Допускането им, хайде така да го кажа. Заповядайте. Благодаря. Като цяло европейската политика към Западните Балкани страда от два основни проблема. Единият е това, че в различни периоди се говори или за принцип на регатата, т.е. страните започват от една стартова точка и всяка напредва според собствените си заслуги, или се говори за присъединяване като блок на страните. Който пък... Кое е по-вероятното обаче да се случи? На парче или като блок? Проблема е, че независимо кой от двата подхода се прилага, най-често Европейския съюз има интерес към Западните Балкани по геополитически причини, в случая войната в Украина. С затихване на конкретния проблем, предизвикал интереса, било то бежанската криза 2015. Казвате, може и този интерес да изчезне. Този интерес отслабва на Европейския съюз. Това е втория проблем. Тук само да добавя, че всъщност Европейския съюз ще започне преговори с Босна и Херцеговина едва след като бъде постигната необходимата степен на съответствие с критериите за членство. Към Северна Македония има други забележки, свързани с корупцията, конституционните промени. Към Сърбия и към Косово пък техните взаимоотношения. Тоест, всяка една държава има свои конкретни, как да кажа, проблеми, препоръки от страна на Европа. Това е точно така. Според мен е факта, че председателя на Европейския съвет Шарл Мишел на няколко пъти каза, че влизането на страните от Западните Балкани като пълноправни членки, да, на Европейския съюз ще става по заслуги. Тази формула беше употребена неколкократно. Според мен показва, че наистина този блоков подход, за който Мариан говори, като втора опция, е по-скоро Нереализуем, да. Още повече, че самите шесте държави членки, шесте държави от Западните Балкани, mm-hmm, са на различен етап от своето присъединяване към Европейския съюз. Различна и както вие казахте, към всяка една има специфична за нея, да, конкретна някаква препоръка. Как за Македония да не говорим, там пак изрично, въпреки този идиоматичен, бюрократичен, сложен език, на който беше написана заключителната декларация от срещата Западни Балкани и Европейски съюз, за Македония е категорично ясно. Почвата преговори за присъединяване към Европейския съюз, когато минат конституционните промени, да, които вие обещавате и сте записали като условие. Така че е обяснимо, как да кажа, разочарованието, което примерно в Скопие съществува, но което пак беше вкарано в техната предизборна борба. Ах, тези избори, бих казал, и по повод предстоящите избори в Сърбия. Същевременно обаче се дават наистина средства, търсят точното число, за да не греша, но 6 милиарда, мисля, да, че са точно. Рекордна сума като средства, които да бъдат насочени към Западните Балкани за различни реформи, пак подчертавам, различни реформи за всяка една държава. Това какво означава? В предните периоди обикновено отпусканите средства бяха, като се раздели общата сума на периода, така, се получаваше около милиард за 6-те страни в Западните Балкани. Така че Европейския съюз отдавна инвестира в изграждане на капацитет в администрацията на тези страни. Но въпреки това, въпреки че Германия, че Австрия, че Италия, че Гърция, т.е. европейски страни са водещи
инвеститори в съответните западно-балкански страни. Остават проблемите с висока безработица, с високи регионални неравенства, вътре в самите страни дори, с корупцията, с върховенството на закона в някои случаи. Така че, независимо от наливаните средства, има още какво да се върши доста. Хващам се за думите на господин Карадьозов от началото на нашия разговор, че всъщност конфликта, войната в Украина предизвиква големия интерес на Европа към Западните Балкани. И ако тази война стигне до примирие, т.е. приключи, този интерес ще отслабне. Ще остане, но вероятно няма да е в същия мащаб. Питам се тук обаче, дали пък няма някоя от всички тези 6 държави на Западните Балкани, която да предизвиква траен интерес в Европа? Аз имам малко по-особена позиция и смятам, че всичко това, което се прави от Европейската комисия през последните няколко месеца, в това число и с пропагандирането, лансирането на тази идея за растежа чрез инвестиции от 6 милиарда евро, има едно друго значение. Тя е да внесе успокоение в страните от Западните Балкани заради очакваното още преди месеци очакваната покана към Молдова и към Украина да започнат преговори. Защото и двете държави, и Украина и Молдова, по някакъв начин изпреварват, така да се каже, страните от Западните Балкани, всяка от които има дълбока, далечна история. За Македония 16, 17 или 18 години тя се бори да започне преговори по същество. Да започне преговори по същество с Европейския съюз. И така, и тия 6 милиарда са някак си така, ето бе, вербалните декларации. Ще започнем, ама няма да е сега. Вземете сега тези средства. Ние сме привързани към перспективата за членство на Западните Балкани в Европейския съюз. Ние стоим за вас, вашето място е при нас, вие сте част от европейското семейство. Всичко това е един параван, зад който да се успокоят по някакъв начин, ако могат лидерите на страните от Западните Балкани, че ще бъдат изпреварени по пътя на европейската интеграция от тези две страни. Както виждате, и Грузия получава статут. Да. Босна и Херцеговина не го получава. Там, но там си имат отделни проблеми. Босна и Херцеговина, тя получи кандидатски статут миналата година, след там колко години чакане. Дали говорим за любимата на господин Карагьозов Турция, която... Тя сагата с Турция отдавна всъщност. Те искаха, пък след това нещо се разсърдиха. Крайна сметка... Ще ни поканите с господин Филипов. Следващ път ще осъдим Турция. Имаше даже една сюжетна линия с мигрантите, с бежанците и с едно споразумение. Всъщност Турция да лавира и по този начин да стане важен фактор и оттам вече да я приемат. Ако Турция охранява по-силно границите си, да бъде активизиран диалога между Европейския съюз и Турция, но това не се случи, да бъдат отворени нови. Като един от плюсовете, които Албания приписва на себе си по пътя към това колко е готова вече да започнат преговори за членство, е споразумението, което направиха с Италия за годишен прием на около 3000 бежанци на територията на Албания и общо около 36-37 хиляди, които да бъдат от тези, които Италия посреща, да бъдат и препращани в Албания, където пък да продължават процедурата за получаване на италианско гражданство, но в такъв смисъл да облегчат малко натиска, който бежанската вълна оказва върху Италия. Добре, на финала на нашия разговор Турция беше едно отклонение общо взето от нашата тема. Просто ми припомнихте и тези събития. Сърбия. Фокус, да отправим фокуса към Сърбия, защото в Сърбия предстоят избори. Какво виждате там? Възможно е да се разместят пластовете. Вече виждам заглавия по различните сайтове на колеги. Какви са шансовете, например, на сръбската опозиция на предстоящите избори? Друго заглавие на 24 часа започна предизборна тишина в Сърбия преди предсрочните парламентарни и местни избори. Какво става там? И колко ключови са тези избори за Сърбия и нейното съществуване в рамките на европейското семейство? Сърбия се опитваше дълго време да води една балансирана политика, да балансира между Европейския съюз, Русия, арабските страни, Китай и дори. С избухването на войната в Украина, натиска Белград да се присъедини към европейските санкции срещу Русия много се засили. С
последната ескалация на напрежението около Косово през тази година, през май, през септември, атаките. Също проблема между Сърбия и Косово излезе на преден план, така че това са някои от динамиките, които във външен план се отразяват и на ситуацията вътре в Сърбия. Партията, прогресивната партия на президента Вучич, вероятно ще има около 37-40% от гласовете, заедно с социалистите, които ще имат около 9-10%, казват поне прогнозите. Те вероятно ще имат едно мнозинство, тъй като опозицията е фрагментирана. Между 5 и 7 други партии се очаква да влязат в сръбския парламент. И всъщност имаме две динамики. Вероятно в едната е на местните избори, другата е на парламентарните избори. Може би в Белград, там обикновено партията на Вучич има проблеми. Може там да има кмет, нали, който. Очаквате ли обаче някакви сериозни промени в посоката на водената политика до сега или напротив? Никакви. Не. Никакви промени. Какво означава това тогава? Както си говорихме с него, Вучич едва ли би насрочил предсрочни парламентарни избори, ако не е сигурно да ги спечели. Въпросът е с колко ще ги спечели. Според мен прогнозата е някъде между 48 и 52. Не случайни бяха всички призиви в предизборната кампания на Вучич. Дайте ми мнозинство от 50+, за да мога да управлявам и да реша важните проблеми, които стоят пред Република Сърбия. Това, че парламентарните избори бяха насрочени под натиска на опозицията, която вече няколко месеца, всяка събота и неделя манифестира, протестира в Белград, Сърбия срещу насилието, знаете какви са причините, е само едната страна на въпроса. Според мен Вучич иска по-сериозна парламентарна и обществена подкрепа за решенията, които му предстои да взема. Да вземе от тук нататък. А те са свързани преди всичко с отношенията с Косово. Защото не е случайно намерението на Европейската комисия да включи всички онези споразумения, които има досега между Белград и Прищина, в преговорната рамка на Сърбия за членство в Европейския съюз. Това хич ни харесва на Белград и не случайно сръбската премиерка Ана Барнабич, която беше в Брюксел на срещата, реагира така остро срещу бележките отправени, изискването отправени в декларацията към нея. Но и това е една хитрост, една проява на традиционната сръбска школа дипломатическа. Няма да отиде Вучич в Брюксел, дето ще получи такава оценка, защото ще отиде премиерката, защото големият Александър Вучич, бащата на цяла Сърбия, ще може после от свои позиции да кокетира с всички тези изисквания, които Европейски съюз му постави. Добре, не остана време да поговорим, между другото, за това, което се случва в Сърбия с нашите сънародници там, защото излизат все повече информации за сходни случаи на тормоз, каквито сме отразявали и сме коментирали в Северна Македония. Аз лично дори си признавам, че смятах, че там такъв проблем няма. Оказа се през последните дни от информацията, която излиза, че всъщност този проблем не е никак малък. Ще ви поканим отново, за да говорим за това. На финала на нашия разговор искам всъщност да свържем събитията и случващо се в държавите от Западните Балкани с тук, с България. Защото на нашите зрители може на някои от тях да им се стори какво е нищите тази Сърбия в момента, при положение, че ние тук в България, ето днес парламента ни не работи, бюджета трябва да се приема, но не се приема. Защо е важно да следим и тези процеси около нас? И Сърбия финал. Знаете, неотдавна беше открит интерконектор на газова връзка между България и Сърбия, така че Сърбия чисто в пространствен план е нашата връзка с Западна Европа. Оттам минава търговията, евентуално енергийните потоци. В случая с Македония ние говорим за защита на правата и интересите на българските граждани. 120 000 македонски граждани имат и български паспорти. Всичко, което се случва в Косово, в Албания, засяга съответно в Босна, засяга съответно Сърбия, Македония, които са наши непосредствени съседи и по тази причина има отношение и към случващото се в България. Добре, финални думи от вас. Казахте за българите в Сърбия. Да. Пред мен е класически пример на формални права, които имат българите
и неформално, по всякакви други комбинации и с всякакви други инструменти, потискане на техните възможности за реализация. Аз лично се страхувам много, че този сръбски пример може да бъде използван и на територията на Република Северна Македония, когато все пак някога конституционните промени бъдат гласувани и българите бъдат вписани в Конституцията. Външно всичко е наред, но по същество тормоза, насилието и всекакви други пречки за реализация на българската общност в Северна Македония ще бъде по примера на тази в Сърбия. Благодаря ви, господа. Конкретно този акцент за случващото се с българската ни общност в Сърбия ще продължим в отделен разговор и ще акцентираме единствено на нея, за да може да проследим какво се е случвало през годините. Всъщност тук нататък има ли нещо, което да се направи, за да се реши проблема на нашите сънародници там. А сега, уважаеми зрители, отиваме към една бърза реклама и се приземяваме директно в българския парламент, защото пак поглеждам, че са 9:48. Българския парламент не работи, защото опозицията реши, че няма да работи, докато мнозинството, цитирам, не започне да управлява нетоталитарно, а не да взима еднолични решения, ами по някакъв демократичен според тях начин, макар и да са мнозинство. Въпроси има, между другото, не само към опозицията, защо го правят и защо не решават ключови въпроси, а протестират, но и към мнозинството, което в крайна сметка би следвало като мнозинство да може да се осигури и кворума. Но това са въпроси, които наистина следват да бъдат зададени в нашия ефир след минути.